Днешното меню за обяд: гъби с оризче, вътре има пресно джоджанче, пресен лук, малко от мазлинката от агнето, една аспержа хакнах, ориз задължително балда, защото баба ми едно време само с балда е готвила. И сега го изчакам да се извари и маган. Така, днесното меню: гъби с оризче. Тая рецепта съм я видял от Констанцата, бабите на Мега Марината на ЖП гарата в Пловдив, автогара Север. Не е точната рецепта, ама предполагам, че е нещо такова. Ако някой иска да опита, там го правят страхотно: гъби с оризче и пресен лук. Да ви е сладко, да сте живи и здрави и мир и любов, готини хора. Айде, хубав обяд! Гъбки, лукче, оризче, джоджанче и малко от мазнинката от агнешкото от Гергьовден. Айде! Уху-ху! Трябва да взема по-дълга дръжка. Как с по-дълга дръжка? Бая пари. Уху, пари! И фасолче. Отдъчовена отново.